преди Олаф. Умира да си Това е обаче от магазина, като го гледам голе. Помпа струва 105 лева и няколко стотинки. Здравната каса въобще нищо не отпуска за това нещо. Аз съм самотна майка с това дете. Просто много ми е трудно с тези лекарства. Все пак той е 16 годишен, вече голям тинейджър и се срамува, нали, от заболяването си.
това е общо взето, което мога да кажа. Преди кафата какво поемаше? Ами поне 50% ми поемаш от флексотита, примерно, или вентолина, но сега спряха абсолютно всичко. Заплащам си сама помпите. Една помпа за колко време така ви стига? Ами и средства са необходими за месец? За месец, да. 48 лева е флексотита, 28 лева мисля, че беше вентолина, там вече имам някакво намаление, 12 лева фактически аз го плащам. А сега най-новото лечение, което е сератита, то е съвкупност от вентолин и флексотит, което е много добро, но просто е много скъпо, това е 105 лева. Но в момента асоциацията ми я даде без пари. Ние сме така, като рибите. Аз си имам такава, протяло аз човек може без вода, известно време, без храна повече, но без въздух не може. Както и вие не можете и няма да можете на следващите избори, които идват. Призоваваме към повече разум, към друго решение, което е в духа на не само на демокрацията, къде в която мнозинството има право да изявява своите проблеми, но и мнозинството да мисли за това младсинство. Призовавам. Това не е само с нас. Вие разбирате ли какво значи да не ви достига въздух, да сте в пълно съзнание, да сте в тази загубена страна? Защото на Запад хората ползват помпички и са спортисти. А ние сме, аз съм лично на 55 години и бих желала да гледам внучета. А разбирате ли ме, как ще стане само, като ни връщат на помпите от 15 век преди новата ера? Ние тия помпи не сме ги измислили. Тия помпички са дошли от други държави, които са си лекували хората и нациите са им по-здрави от нас.
аз съм здравен работник, разбирате ли ме колко са добри? Те не връщат на помпи инжекции, които разбирате ли, че не ни действат? Половината от астматиците ги няма. Разбирате ли ме? Половината не могат да дойдат, на колко се забадих. Това въобще не ни удовлетворява, което ни казвате. Диабетици, ами че това са най-важните хронично болни. Диабетици, астматици, онкоболни. Въобще в агенцията, че трябва помощ. Дойдох при вас, нищо не ми помогнахте. Вас дойдох при вас, добре, бяхте директорката на агенция чужестранна помощ още. 13 години оди по мъките аз, в тая държава. Никой не обръща внимание, никой не дава ръка на нас, в тая държава. Всички сте наши избранници, разбирате ли ни? Те се гледат само пенсии и интереси гледат. Те са добре, народа да е не е добре. Може ли такова нещо? Нашите деца да умрат. Ето, моите внучки имат аз. 13 години оди по мъките, 13 години. Нищо тук, ни чужби напускат това дете. Какво да ви кажа? Господин Мехмед. Мехмед Селим Сеин. Бяхте, госпожа, бяхте още... Бяхте социална министерка. Ваше време дойде тук, когато бяхте още социална министерка. 13 години оди по мъките. Предложение за решение, подписано от 56 народни представители. Тя беше още социална министърка беше тя. Да се актуализира бюджета, 150 милиона лева, ще да се прехвърля здравене, живото необходимите лекарства. За диабетна болна, бяхте после директор, ще бяхте на агенцията, че трябва помощ. За това е внесено преди повече от месеца. И що не правят? И няма никакво раздвижване по въпрос. Управляващото мнозинство казва, когато му дойде време. Виждам, 56 ви казвам подписа, то трябва да се внесе да се гласува в САП. Нямаме пари за ядене. Защото ние сме го дали, ние не излизат. Аз поемам и техните... Не може вие да ги поемате. Техната отговорност. А знаете ли аз какво ще ви кажа? Че по тато во време, дето казвам, защото аз съм седесар. Да ви го кажа определено. Ние рисуваме. А добре, може ли по татово време ние да се лекувахме с безплатни помпи, а да дойде време да ни вземат помпите сега в това време? Това време е хубаво време. Аз, което мога да кажа, ще влезна вътре и ще помоля. А ние се връщаме назад с половин век. На 75. Говен съм от аз, да. Отивам на Сандански, на лечение. С моите 86 лева пенсия, като 43 години съм печатарски работник на едно и също место. Отивам на Сандански, взимат ми 90 лева, заспане 15 дена, а храната всеки ден се плащам като на ресторан. Да ви помолим да извикате някой, да дойде да ни обърне внимание. Вече е много нещото, хората са болни, виждате какво... Значи ще помоля, мисля, че сте се обадили на центъра. Това е бил, че е бил, че после към структура на немето, къде? Ако се спръспа нещо в устата, знам, че това беше долу доста можете да очакват сериозно съдействие. Аз казвам, че този проблем мога да го внеса в комисията по здравеопазването, мога да се ангажирам да организирам среща с министър Финков на асоциацията на българите боледуващи от нас. Давате ли се срок за това, което... Ми давам се срок, на практика примерно, вие го обещахте още вече. Още днес мога да го примерно да се вече договоря с министър, обаче просто трябва да има самите... някакви представители на асоциацията. Не, те са тук. Добре, те са тук. Те са тук сега. Аз сега ще вляза вътре. Слава Богу, тук на дърво от години не са имали приступи, но на мене ми казвате, че това е... Всяка едно простудно заболяване може да провокира и отново като да се повтори всичко, само наистина... Като малки псевдокруг, астматичен синдром, просто взето да, така... Но знаете ли още какво трябва да се постави? То просто е смешно. Може ли да се иска здравна осигуровка на безработен? Здравна осигуровка на безработен върху две... Да, подарък за изглези и щерев. Добре, после аз казвам, че не виждам.
Пратете на полицаите при буркана. Добре, айде чакам. Паркирайте, чакам. А помпичките ги връщат от Живково време, само че не безплатно, а заплатено. Просто, много просто го казвам. Мисля, че много нарочно ме разбере. Разбираме много. Просто ни връщат на дървеното рало, връщат ни на помпите, които не ни помагат, пръскаш си по 10 пъти и си същия. Значи, след астмата ние можем да гледаме внуци. Аз съм на 55 години, бих желала това. Връщат ни на дървеното рало, на старите помпи, които не ни действат. На по-слабите лекарства. По-слабите просто не е добре и получава пристъпи от серетита. С новата листа ли ви ги ликвидираха от тази? Да. От няколко месеца 110 лева серетита, а за пенсионера е 135 лева. И се помпаш 10 пъти с тази помпичка старата и даже самата алерголожка вика, бе, и аз си намери пари да си купи серетит, защото тази старата вика е детска. Е как 10 години ни я давахте, сега пак ни връщат на нея. Да, даже ни кара да комбинираме от 3 помпи, да стане една като серетита, разбирате ли? Те излизат на цена пак същата 35 лева, а оная 40. Е, откъде аз съм пенсионер по болец, здравен работник с 3 помпи? Да, сега съм продължава, че се бюрото постъпателно в следващата година. Ние може да блокираме и сега и година няма да ги има тогава година, какво ще правят с медиците. Значи просто няма да има явно, че ние сега трябва да се видим, не до година. Тоест геноцита, Не са в състояние, особено пролетта. Ето ви детенце. Казвам, че въпреки състоянието на детето, през нощта е цяла нощ е бил с пристъп, викам да бърза помощ, викам Урбазон. И въпреки това сме тук, за да можем да подкрепим каузата на асоциацията, защото не може да живеем в една държава, която абсолютно нищо не прави за хората, които са болни от астма. Не може, аз имам две деца и двете са ми болни от астма. Не мога да давам всеки месец по 160 лева за тях, при положение, че мъжът ми работи за 110 лева. Разбирате ли? Просто няма логика. Не мога да ви кажа колко е мъчително да гледате две болни деца и в същото време аз също съм астматик. И можете да си представите какъв кошмар е, когато виждате, че децата ви се задушават.
и че не можете да направите абсолютно нищо на въпроса. Разликата е безогледна. Не, и иначе, Люлин в Кудуин един, Люлин три, трябва. Аптеката от тега от Българин. И най-вече от там идват с проблемите с деца. Търсила съм помощ от всеки, никой не ми помага в случая. Това е просто кошмар. Ако имам възможността, честно ви казвам, с чиста си съвест, ще замина в чужбина там да си гледам децата, защото не мога да повярвам, че живея в държава, която ни им пука за две болни деца. Това е просто кошмар. Кошмар, в който искам да се събуда и всеки ден с всичките тези проблеми, които ги имам с децата ми. Просто не мога да повярвам, че живеем в такава държава и че въпреки всичките избори и с надеждата, че всеки път гласувайки ще се променят нещата и децата ни ще живеят много по-добре, тези надежди не се оправдават, въпреки всичко става в държава. Просто искам да кажа на депутата, да си помислят, те също имат деца, да се поставят на нашите условия, на тези условия, в които ние живеем, с тези пари, действително, нека да се опитат да живеят един месец. Аз съм съгласна дори да ги дам двамата, нали, той има брат на 5 годинки, той е на 3, аз съм съгласна да ги дам за един месец, просто съм съгласна да го направя това, за да видят как се живее с две болни деца и при какви условия се живее в държавата. Тя е направила науката, трябва да бъде всички извиняват. Нямаш. Просто лично не знаете, че аз бях защитена с тъпва. Хвала ми се от вас. Знаете, много добре. Благодаря ви за това, че не знам, което направихте. Обадите се за нещата, които казахте. Но не значи, че един народен представител трябва да звъни непрекъснато по телефоните и да използва влиянието върху едно джипи или върху един директор, защото стотици и хиляди са хвърли. Аз бях за 14 часа. Араха. Дошло. Как ти беше? Проблема ни е изключително, който не е видял какво е да се задушава детето ми и родителите, но просто не може да го разбере наистина, защото знаем проблемите с. Ако не 100%, ако не някаква част, по някакъв начин да може да помогне. Макар да не да става въпрос за поддържащи жертви, да се поеме ние искаме да знаем, могат да се отблокират някаква част, докато почнат да се дават някакви суми, няма да има астматици, няма да има наистина и диабетици. Разбираме проблемите, всички имат проблеми, но трябва да направим нещо. Просто хората ежедневно идват в асоциацията, вие знаете какво е, да ви се молят и да просто няма никакъв начин да им се помогне. Искаме някакси да се разглежда въпроса. Както рибка да не може да диша без въздуха в задата. Така да се Колкото нараства възрастта, сумата, която трябва да се доплаща, но сега децата са приоритетна тази държава. Проблемите са много и на много категории болни, сред които има и много деца. В медиите имаше преди няколко дни информация, че 39 диабетици в Бургаско са починали от осложненията след за месец, което е намек, че след 16 февруари, когато е била променена редица, те са променили терапията.
Това е... Аз ви разбирам, понеже не съм специалист, както там, което мога да направя, е наистина да... Ще се запознаем внимателно с обращението и ще разговарям и с колегите ми и ще помислим кой да бъде най-ефективният начин, защото не става въпрос да се прави политика, какво ефективно можем да направим, какво предложение да инициираме политически, с което да... Едно предложение за политическо... Да. Политически ход. Ами това е пациентска организация и тя може да участва наравно с Лекарския съюз, Касата, в моменти, когато се договарят тези неща. Така че ние няма да бъдем държани на тъмно. Ще имаме възможността за ефективен граждански контрол, така че нека си ние ще сме в кухнята, нещата няма да консумираме ни вредни за нас решения. Ние ще... Аз сега, по повод и на вашето предложение, аз ще поискам среща с председателя на Касата и на Лекарския съюз и ще им кажа за този наш разговор и ще поискам от тях да ви включим. Нека да ви прочитам. Какво искаш да? Ама... Не, е воздух. Ой, аз учи е воздух. Даже едва ми на родилни ноги. Не искала да ви кажа нещо. Пенсионер съм вече по болест точно по същата причина, поради астма. И с две думи, за да може по-лесно да ни разберете, защото и вие не сте лекар все пак, ще ви кажа. Просто ни връщат в първо отделение. Ние вече 15 години се бориме да си... ние да установим кое е най-доброто, за да може поне да си гледаме в лучите. Това да можем да го пръстим. Това е положението. Просто те ни взимат каквото лекарство, което подходят, че опита на запад, което е адекватно за всички скупици. Това е за които скупици. Просто не е много. Разбирате, или от някакви три помпи иска да направят една, която идва 35 лева, вместо да речем 45 лева. Ще ми направите едно... Малко ме просто информация за тези неща. Моля, моля, качете се горе на тротоара. Да. Качете се. Ocho naves. Ако е народно събрание 3-2-то.